Здравейте, приятели! Настроението от наближаващите празници наближава. Някои се радват за това, че ще получат подаръци. Други се радват за храната, пиячката на корем, почивните празници. Различни неща ни радват по време на тези празници. Но искам да кажа, за нашия дом празниците имат специално място. Не поради всички тези неща, които изброих, а поради смисъла на самия празник. Ако празникът е само ядене и пиене и даване на подаръци, без да вникнем в същността на празника, ние сме хора, които сме болни, приятели. Ние сме деградирали. Със съжаление мога да констатирам, че голяма част от обществото ни именно по този начин празнуват празниците. Главното нещо, което ни радва и носи задоволство в празника е почивните дни, яденето и пиенето на корем, подаръци. Ще отидем на екскурзия някъде по време на празника. Няма лошо в тези неща. Но всеки празник има някакъв смисъл, поради който ние го празнуваме. И празниците реално са моралните стълбове на едно общество, ако обществото изобщо придава смисъл на празниците. Например, да вземем освобождението на България от турско робство, Денят на независимостта. В тези дни ние празнуваме това, че нашите деди са имали нещо повече от желание да създадат собствена зона на комфорт. Те са искали да се борят за свободата на родината. И припомняйки си тези неща, мислейки върху тези неща, давайки нашето уважение и почит към съответните хора и към съответните идеали, които те са изповядвали, ние приемаме същите идеали, същите хора като нещо правилно, което са правили. В крайна сметка тези празници са време, в което ние да си дадем равносметка, да направим някакви мисловни взаимовръзки, не само да ядем и да пиеме, но да видим тези резултати, които днес имаме, на какво се дължат, защо нашите деди са успяли да освободят България, какви са били техните ценности и морал, които са допринесли до тази сила, до тази борбеност, до този силен, непоклатим дух, който са имали, който е довел до освобождението на България. Това са важни неща, защото без тях ние губиме перспектива, ние губиме цел. А Библията се казва, че ако няма цел и няма видение един народ, той се покварява. Това е, приятели, което нашето общество е изпаднало. Ние празнуваме някакви празници само заради яденето и пиенето, без да извлечеме смисъла от празника, без да си извадиме поуката, да направим обратна връзка. Какво се е случило, защо се е случило, какво е довело до тези резултати. Това е много важно, да можем да направим причинно-следствената връзка. Т.е. да се върнем в миналото и да видим кои причини са довели до днешното следствие, до днешните резултати. За да знаем какви резултати нашите дела днес ще причинят в бъдеще. И това е едно от огромните значения на празниците, които ние в нашия дом са на почит. Може да се каже, че празниците, те са стълбовете, които формират морала и ценностите на едно общество. Ако ние разбираме, разбира се, какво празнуваме, ако ние не разбираме и не ни интересува какво празнуваме, ние деградираме, приятели. Ние сме болно общество пред умиране, пред изчезване. За съжаление, обществото ни е точно в това състояние. Ние сме болни. Ние не се интересуваме от ценностите и идеалите, които нашите деди са имали. Не се интересуваме от това да отдадем почит на съпругата си или на съпруга си. Ние се интересуваме от почивните дни, пиячката, клепачката и зоната си на комфорт. Това е довело до днешния упадък на обществото ни и нашата незаинтересуваност ни води до това да сме роби на нашето невежество. И когато ние нямаме ценности, нямаме морал, нямаме визия, нямаме перспектива пред нас, ние ставаме лесна плячка за другите, които искат да ни ограбят. А нашата страна е богата страна. Има какво да се открадне. И те го крадат много успешно. Но, извинявам се, да се върна
на декемврийските празници, които предстоят. Тук имаме вплетени 3 празника. 3 празника, които ние празнуваме и е станала такава каша, че никой реално не знае какво празнува. Честитиме си Коледа, в същото време празнуваме Рождество Христово и в третото време идва някакъв белобрат, старец облечен в червено, нахлувайки в нашите домове през комина, за да ни остави подаръци. И какъв е този микс от празници, който празнуваме? Нямам нищо против празниците, тези празници с изключение на Коледа, защото това е абсолютно окултичен и езически празник. Той е подобен на Хелоуин, американския Хелоуин, само че в български вариант празник, в който се гонят демони, чрез някакви окултни практики. По същия начин е празника и с Баба Марта, която работи на принципа на късмета. Ние закачаме някакви червено-бели лентички по себе си, по дърветата си, за здраве, за урожай, берекет и така нататък. И въпреки всичко ние нямаме нито здраве, нито берекет, нито земята ни е плодородна въпреки тези обичаи, защото сме забравили за Божия закон. Божествените принципи, приятели, са най-доброто нещо, което можем да направим за нашето здраве и за плодородието на земята ни и за благоденствието на страната ни. Божествените закони, не езическите, не окултните практики. Както виждаме, страната ни чрез тези окултни празници не е доведена до състояние, в което да е плодородна или да живее в благоденствие. Хората реално са забравили за божествените принципи, божествените закони, които водят до тези неща, които водят до благоденствие и здраве и късмет, така да го кажем, защото късмет няма. Късмет е дума, която ние използваме, за да опишем някакво действие, което ни се случва без някаква причина, без ние да сме причинили нещо. Просто ни се случва на база на майката природа, която работи чрез късмет. Но няма късмет. Библията се казва, че няма нищо случайно, няма късмет и за всяко действие има съответната причина. Това е закона на сеенето и жъненото. Каквото посееме днес, това ще поженеме утре. Що се отнася за дядо Коледа? Това е реална личност, която съществува. Николай, който е бил свещеник и който в желанието си да направи нещо за сираците, за хората, бездомните хора, просто е отивал и им е оставил подаръци. Това е реална случка. Реален човек, реална случка. И по-натам това добро дело е довело до съответната традиция. По-късно вече, в съвременни времена, Кока-Кола вече обличат свещеника Николай в червено-бели дрехи. Не знам дали те измислят историята с еленчетата и така нататък. Мисля, че преди това е измислена, но те го обличат в червено-бели дрехи. Това за сигурност го знам. Причината, между другото, поради която свещеникът Николай е раздавал подаръци на бездомни и сираци, е именно поради вярата му в Христос. По време на рождествените празници той е искал да направи нещо добро за тези хора. Той е искал да им донесе радост, да им донесе топлина, да се почувстват добре на тези празници. Реално Николай е празнувал Рождество Христово. И това е причината за подаръците, които ние си поднасяме на Рождество Христово. Добре да ги знаем тези неща, за да знаем какви са причинно-следствените връзки на тези празници. Това е Рождество Христово, това е реалният дядо Коледа, който не е дядо Коледа, а Свети Николай, който поради вярата си в Исус Христос е искал да направи добро на хората, които са в нужда. И нека в тези дни да си припомним делата на този светец и да му подражаваме, като вършим добро, най-вече за тези, които имат нужда, като имаме състрадателно сърце, каквото той е имал. Това ни прави хора, това ни прави човеци. И това мисля, че е най-достойното, най-същественото в този празник. Да дадем малко от себе си, не само да се фокусираме върху трапезата и върху хубавото време, което ще имаме. Да, ние ще имаме хубаво време, няма да го изпуснем, но нека да направим така, че и другите, които нямат възможност да го имат. Доколкото
ни стигат силите, разбира се, доколкото има възможности. Това е моето послание за рождествените празници. Бъдете добри извън зоната си на комфорт. Чао, приятели! Весели и благословени рождествени празници!